Здравейте! В рамките на тези няколко минути искам да ви представя изпълнението и резултатите от работата на нашето училище по този проект, по проект Направи технологията свой приятел, който се изпълнява по програма Еразъм, ключова дейност 1, образователна мобилност за преподаватели, сектор училищно партньорство. Основните цели, които ние си поставихме с този проект, са насочени към професионалното развитие на учителя. За съжаление, в проекта са включени само 6 учители, но целта на проекта е да настъпи промяна в методологията на поднасяне на учебното съдържание, да направим обучението по-забавно, по-интерактивно, и оттам да стигнем до най-важната цел на образователния процес, да създадем по-висока и по-добра мотивация за учене, оттам ще дойдат и по-добрите резултати. Получавайки финансирането по проекта, а и преди, по време на написването, ние бяхме заложили да търсим образователна мобилност на учителите в сферата на информационно-комуникационните технологии. Затова избрахме два курса. Курса на English Matter, който се е с практически курс за включване на информационно-комуникационните технологии. И курса на IT Malta, който е също насочен към интегрирането на тези технологии в преподаването. Изхождайки от това, че нашето училище работи много в сферата на професионалното образование и най-вече мобилност на ученици и учители в сферата на професионалното образование, решихме в този проект да бъдат включени само учители от общообразователните учебни дисциплини. Затова в единия курс информационно-комуникационните технологии за преподаване в Малта бяха избрани и участваха учител по български език и литература, учител по английски език и учител по информатика и информационни технологии. В другият курс, който се проведе в Малта и е свързан с овластяване на информационно-комуникационните технологии и тяхното използване в учебния час, бяха включени учители по физика и астрономия, по английски език и отново по информатика и информационни технологии. За да бъдат определени именно и разпределени по този начин споменатите преди малко учители, ние направихме специална процедура за подбор. Като едно от условията, най-важното, това беше владеене на английски език, тъй като и двата курса са с основен език на преподаване английски. Вторият елемент от процедурата за подбор с равен брой точки при владеенето на езика, това са компютърните умения. Защо? Защото ако учителят няма елементарни компютърни умения, той няма да може да се справи с изискванията и няма да може ефективно да работи по време на курса. Останалите критерии, които допълват общия брой с точки, това са брой изнесени открити уроци, разработени електронни ресурси, представяне на добри практики и участие в учителски форуми и проекти. Това доведе до една, така да се каже, точна и ясна равносметка от всеки един учител и следствие на това бяха подадени молби, обсъдени и определени кандидатурите на учителите, които направиха образователната мобилност в този проект. За да може проекта да постигне своите цели и учителите да получат това, за което те са попълнили мотивационно писмо,
е необходимо да се направи предварителна подкрепа. Каква предварителна подкрепа беше извършена? Естествено, най-важната подкрепа беше свързана с използването на английски език. За целта училището направи абонамент за платформата Уча се и участниците в квалификационните курсове опресниха своите знания, като използваха видеоуроци по английски език в съответната в платформата Уча се. От друга страна, към двете групи участници беше включен учител по английски език, който при дадено затруднение ще подкрепи директно останалите двама участника в двата квалификационни курса. Важен елемент от предварителната подготовка за участниците в курса бе и компютърната подготовка. За целта бе направен малък компютърен речник, с който всички участници в курса се запознаха, а всеки участник бе подпомогнат и бе създаден акаунт, Google акаунт, което е едно от изискванията за участие в курса. Участниците бяха регистрирани в платформата в eTwinning, за да могат да осъществят предварително контакти с курсовете и участниците в курса, в който са включени. И към двете групи беше включен учител по информатика и информационни технологии, който направи директна подкрепа на участниците по време на обученията. След извършения подбор и реалното участие на нашите учители в квалификационните курсове, дойде време да направим равносметка за получените ползи. Тук можем да се поздравиме с сертификати за постигнати отлични резултати по време на двете обучения, общо 6 броя. Всеки един участник получи Европас мобилност, документ за Европас мобилност. Всеки участник се завърна с дневници, които отразяват наученото от него по време на обучението. В резултат на тези два квалификационни курса, училището ни се здоби с нов eTwinning проект, в който освен нашето училище участва и училище от Белгия и училище от Испания. Тук трябва да посочим, че участниците се завърнаха с много придобит нов опит, нови разработени ресурси, създадени контакти с колеги от други страни и, разбира се, с обогатени впечатления от страната, в която е проведена мобилността. На слайда виждате иконите на някои от използваните по времето на двете обучения информационно-комуникационни технологии. Повечето от тях, почти всички да кажем, са безплатни и са онлайн. Една от част от тях служат за планиране, организация и отчитане на учебната работа, за съвместно учене и преподаване, за споделяне, за оценка и обратна връзка с ученика. Не без значение са и инструментите за търсене на готови и създаване на собствени образователни материали. Използване на нови методики за учене с артефакт и обърната класна стая. По време на обучителните курсове бяха направени и някои разработки. Една от тях е интегрираната разработка на нашия екип с използване на образователен артефакт. Самата разработка третира три учебни дисциплини – информатика, английски език и математика, но може да бъде приложена като свърже и други учебни дисциплини. Разработени бяха сайтове с
методически материали по информационни технологии и по английски език. Казахме вече за блог дневниците, които също бяха разработени по време на обучителните курсове. Направени бяха интерактивни клипове, създадени 3D галерии, много упражнения, тестове и всички те могат да бъдат намерени в сайта на проекта, който виждате на кой адрес може да бъде отворен. Един проект успешен. Много е важно публичността към него. Ако ние не успеем да разпространиме резултатите, те няма да могат да бъдат внедрени на други места и проектът не може да се счита за успешен. За целта ние изготвихме и поддържаме сайта на проекта, като смятаме този сайт да бъде актуален, с него да добавяме нови и нови неща. Направени бяха публикации в сайта на нашето училище Земеделска професионална гимназия, публикации в блога на главния учител и публикации в блога на училището. Публикации бяха също така направени в местния печат. В резултат на този проект, освен участниците в образователните мобилности, още 12 учители изнесоха открити уроци в училището, в което показаха как интегрират информационно-комуникационните технологии в час. Проведени бяха работилници, чиято цел беше да се обучат практически учителите от нашето училище с работа с съответни инструменти. Представихме проекта на регионално и на национално ниво, но най-ценното за публичността е това, че ние успяхме с открит урок по време на транснационална среща по проект по програма ЕРАЗъм, ключова дейност 2, стратегически партньорства, успяхме да приложим наученото с провеждане на открит урок по време на тази среща. Като заключение мога да кажа, че проектът е изключително ценен за нас, изключително важен, защото той е насочен към професионалното развитие на учителя. Той ни стимулира да подобриме методологията за поднасяне на учебно съдържание по интерактивен и различен начин, по интересен начин. А процесът, в който придобиваме и усъвършенстваме умения за преподаване в тясно сътрудничество на учител, ученик и технология, развива потенциала за учене и общуване, защото, както всички знаем, бъдещето е грамотност. А това бъдеще, тази грамотност, днес се пресича с информационно-комуникационната грамотност. Благодаря за вниманието!